Всеки ден не е Велик ден, както се казва на български. Важното е да сте постоянни във всеки момент, дори когато е Велик ден и когато не е. Както сте изградили другите навици, които правите сутринта, след обяд, вечерта, така може да изградите и нови, които след определено време ще ви е трудно, но ще ги правите автоматично. Огледайте сега какво правите, както сте ги изградили, така ще изградите и по-трудни навици. Така че дали е Велик ден или не, т.е. дали сте мотивирани или не, най-важното е да се появите и да дадете каквото имате от себе си в момента. Дали вчера е било по-добре, тичали сте повече километри, сега изтичвате един и до там, няма никакво значение. Важно е моментното усилие и да сте там. Всеки ден, постоянно, с години.